Добре. Предлагам да започнем. Останалите, които се присъединят, ще ги добавяме и по време на срещата. А, така, виждате, предполагам и презентацията. Здравейте официално. Благодаря, че сте тук и отделяте от времето си, и то в края на деня. Аз съм Лиляна Барганска и управлявам Институт ИТЕРА от създаването му през 2007 година. Това е вече малко повече от 18 години, няколко месеца всъщност. От създаването си задачата на Институт ИТЕРА е да популяризира медиацията в България, да сертифицира и да обучава медиатори. Това, което правим е сертифициращи и надграждащи обучения за медиатори, създаване на специализирани ресурси в помощ на медиаторите, приложението на медиацията в различни обществени сфери, като включително се работи в много активно вече, вие познавате проекта, една част от вас, Академия Миротворци, който е за приложение на медиацията в образованието и който скоро заживя своя отделен живот. Скоро след малко Вени ще ви разкаже за това. Това, което в момента имаме като един сериозен фокус отново в областта на медиацията, е свързан с промените, които настъпиха и с въвеждането на задължителна информационна среща по медиация в една немалка част от съдебните дела. Тоест, очакваме вече в следващите няколко месеца да имаме едно сериозно разгръщане в тази насока. Тъй като говорим за първи стъпки в медиацията, сме ви подготвили съдържание, което да ви даде едни базови опорни точки какво представлява медиацията, за да може да се ориентирате дали това представлява интерес за вас и дали искате да се занимавате с тази нова професия, която от тук нататък ще става все по-актуална. По отношение на мен самата, разказах малко за Институт ИТЕРА. Аз съм юрист по образование. Имам специализации в няколко различни насоки. Обучител съм по медиация и също така, разбира се, и сертифициран медиатор, вписан в единния регистър на медиаторите. Практикувам и медиация в рамките на Центъра по медиация към Институт ИТЕРА. Не виждам Вени на екран, защото просто презентацията взема по-голямо място, но да, вече те виждам. Заповядай. Да. Здравейте и от мен. Радвам се да видя и познати лица. Разбира се, и такива, с които те първа ще се запознаем и се срещаме. Венета Иванова се казвам и съм част от обучителния екип на Институт ИТЕРА. Вече не знам колко години, може би 10 има-няма. Психотерапевт съм, освен сертифициран медиатор, практикуващ. Основният фокус, с който се занимавам, това е семейната медиация. Работя и като трансграничен медиатор по семейни спорове, най-често свързани с делата по Хагската конвенция. Мисля, че съм не знам, не обичам да казвам единствена или не единствена, но да кажем една от малкото сертифицирани медиатори за работа с деца в контекста на семейната медиация. Това е една много нова тема, основно за България. Така, в Европа има тази практика. И управлявам Академия Миротворци. Както Лили каза, от декември миналата година заживя собствен живот, защото, слава Богу, се разраснахме и така ангажиментите покрай всички области, в които медиацията намира своето място, станаха повече и така доброто управление изисква и диференциране на тези задачи, за да можем да обхванем и да дадем качеството, което винаги е било много важно за нас. Така или иначе с Лили продължаваме да работим. Ние много вярваме в тази комбинация на психологията и правото, каквото всъщност е медиацията. Защото тя има много ясно правно регламентирана рамка, за която ще си говорим днес. Но на практика това, което прави медиатора, са психологически подходи и техники за така, управляване на емоциите при тези така разгорещени преговори, за това да познаваме в детайли характеристиките на конфликта, на неговите етапи, на цикъла. Общо взето, това си е част от психологията и така управлението на този процес. Всъщност това, в което ние вярваме, е, че при все по-развиващия се изкуствен интелект и дигитални технологии, всъщност
все по-голямо значение ще има за съвременния лидер уменията, които са точно на медиатора, да води преговори, да управлява конфликти и да комуникира ефективно с останалите. И в този смисъл това е едни знания и умения, които ни помагат не само в професионален аспект, а изключително много и в личен такъв. И действително от тук нататък това би било едно следващо предизвикателство пред наистина всички изменения, които предстои да се случат. Така, какво е медиация? Тъй като сме дали ясна заявка, че ще си говорим за първи стъпки в медиацията, т.е. тук има и хора, които предполагам, че не са се срещали с медиацията и не са се интересували толкова задълбочено какво представлява тя. Това, което ви предлагаме всъщност е член 2 на Закон за медиацията. Аз като юрист вярвам, че това е един от най-добре структурираните закони в съвременното ни нормотворчество. Просто защото са оставили специалистите тогава през 2004 година да го създадат. Медиацията тогава все още не била изобщо популярна в България и всъщност тези, които са знаели какво е медиация и как тя се практикува, са създали тези правни регламенти, които продължават да действат и днес и са изключително актуални. Медиацията е доброволна и поверителна процедура за извънсъдебно разрешаване на спорове, при която трето лице медиатор подпомага спорещите страни да постигнат споразумение. Ако обърнете внимание, всъщност два от принципите на медиацията, които са общо 5, са заложени тук в този основен член, който определя какво е медиацията. Тя е доброволна процедура, което означава, че всъщност този принцип работи от самото начало до участието в нея, през самата процедура до нейния край. Това дали страната иска да остане в процедурата и дали ще стигне до споразумение, всъщност е изцяло нейно решение. И това не влече абсолютно никакви последици. Поверителността е абсолютна. За разлика от съдебните процеси, които много малка част от тях са закрити, тъй като идеята там е да се осъществява форма на граждански контрол, всъщност при медиацията процедурата е напълно поверителна и това, което се случва в залата, остава в залата и това не дава възможност всъщност ние да работим с една изключително чувствителна информация, която иначе страните не споделят. За извънсъдебно разрешаване на спорове, идеята е, че медиацията трябва да живее извън съда. И съм сигурна, че тук се пораждат много въпроси, свързани с това, как така доброволна процедура с ясен регламент за извънсъдебно разрешаване на спорове има своя живот и в съда. Ще си говорим за това малко по-късно, защото тя има много сериозно приложение и в съдебната фаза, когато вече имаме заведени дела. Трето лице – медиатор. Идеята тук е, че всъщност имаме един специалист, който знае как да управлява конфликти и всъщност той влиза в тази процедура, поставяйки двете страни на равно отстояние от себе си и дава възможност да се види истинската картина на този спор. По какъв начин го прави, ще си говорим след малко. Подпомага спорещите страни. Това е изключително важно да бъде обърнато внимание в израза подпомага. Тоест ние не взимаме и не налагаме решение. Не консултираме страните по спора. Ние ги подпомагаме, те сами да стигнат до споразумение и съответно след това, разбира се, ефективно да го изпълнят. Има немалко статистики световни, които доказват, че споразумение постигнато в процедура по медиация се изпълнява много повече и то се изпълнява непринудително, т.е. по желание на страните, защото самите те са постигнали това споразумение и искат да го изпълнят. Добре. В рамките на процедурата по медиация, за разлика от съдебния процес, се работи с емоциите на страните. Много често ние, юристите, обичаме да ползваме израза нека да говорим по същество, като това в много голяма степен елиминира емоциите, а всъщност, за да се стигне до едно ефективно споразумение, това е нещо, с което трябва да бъде отработено и чрез което всъщност ние извеждаме основните засегнати потребности и това ни дава възможност наистина да стигнем до едно решение, което да е работещо за всички страни. Много често имаме дела, които са заведени всъщност чисто формално, с определена правна логика, разбира се, но
реално удовлетворената претенция след това не е тази, която страните са търсили, просто защото от самото начало а, имаме едни потребности, които са останали някъде дълбоко скрити, просто защото чрез правната система ние не работим с емоциите, а работим с факти и с доказателства. Допълнителните ползи, както казахме, е поверителността на процедурата и много важно нещо, личното участие на засегнатите от конфликта. В медиацията работим с тези, които са в спор, с тези, които са в конфликт. С много малки изключения имаме случаи, в които страните могат да бъдат представлявани от адвокати, например, но това е по-скоро изключение и това, което ние правим като медиатори е да положим усилия тези страни все пак да бъдат привлечени в процедурата по медиация. Това, което е предвидено и в новите изменения, които имаме в съдебната система, е отново личното участие на страните, т.е. дори и тук, дори в съдебна фаза, е предвидено всъщност страните да участват в самия процес, било то и заедно с адвокатите, които са ги представлявали и които са завели конкретното дело. Добре. Сега аз предлагам следното, тъй като ние вече започнахме с презентацията, да минем структурирано по информацията, защото вероятно ще дадем отговор на част от въпросите преди да сте ги задали. Отбелязвайте си това, което е важно да разберете и което искате да питате, като след приключване всъщност на представянето ще дадем възможност и за задаване на въпроси и обратна връзка, разбира се. Добре. Всъщност това са 5 принципа на медиацията, които също са заложени в нашия закон за медиацията. Доброволност, равнопоставеност, неутралност, безпристрастност и поверителност. Няма да влизам в подробности какво стои задълбочено зад всеки един принцип, защото това обичайно е предмет на сертифициращото обучение за медиатори, където отработваме всички тези аспекти. Но в същото време няма как да си говорим за медиация и за първи стъпки в медиацията, ако не ви ги представим и не знаете, че всъщност това са колоните, на които стъпва медиацията. Ако липсва който и да било от тези принципи, при провеждане на процедурата всъщност правите нещо друго, но не е процедура по медиация. Освен това, липсата на който и да било от тези принципи може да доведе до един сериозен порок и в постигнатото споразумение. Така че като медиатори едно от нещата, които ние следим и съблюдаваме е спазването им. Равнопоставеността, неутралността и безпристрастността са част от етичните принципи за приложение на процедурата. Всъщност нашия закон е един от малкото, в който са предвидени и те в закона. Обичайно те влизат в етичните кодекси на медиаторите и се приемат като част от професионалното изпълнение на тази професия. Тоест, ако видите европейската правна рамка, в нея ще забележите като принципи, които са посочени доброволност и поверителност, това, което го има и в нашия закон, но всъщност при нас са добавени като императивни и другите 3. Равнопоставеност, т.е. страните стоят на равно отстояние от медиатора, неутралност по отношение на спора, т.е. медиаторът не следва да има никакъв интерес от изхода на спора, и безпристрастност е по отношение на страните, т.е. не следва да е пристрастен към нито една от страните. Кой е медиаторът в процедурата по медиация? Тук ще ви представим кой може да бъде медиатор. Това, което законът казва, че може да бъде само дееспособно лице, което отговаря на следните изисквания. Не е осъждано за престъпление от общ характер, завършило е успешно курс за обучение за медиатори, не е лишено от право да упражнява професия или дейност и е вписано в единния регистър на медиаторите към министъра на правосъдието. Тук бих искала да обърна внимание на това, че ние в момента имаме едно леко размиване на концепцията за медиация и за медиатор, но всъщност имаме специален закон, който изрично урежда, че за да може едно лице да се определи като медиатор, то трябва да има вписан номер в единния регистър на медиаторите. И в тази връзка няма концепция за здравен, образователен или какъвто и да било друг медиатор. За да бъде едно лице медиатор, трябва да отговаря на това, което вие виждате на екран. И когато някой се представи, че е медиатор, всъщност трябва да е способен да ви представи своя уникален номер, който всеки от нас има в единния регистър. Базовите умения на медиатора.
Работим в тези три главни насоки и в рамките на сертифициращото обучение, и в надграждащите обучения за медиатори. Това са трите лъча, в които ние развиваме знания и умения във всеки един. Като разбира се, сертифициращото обучение е базовото обучение, където има една основа, за да може човек изобщо да пристъпи към това да практикува медиация. След това се провеждат и различни надграждащи обучения, които дават възможност за разгръщане в дълбочина на тези умения. Както споменах и преди малко, управлението на конфликти, воденето на преговори и ефективната комуникация, което минава и през самите нас. Тоест в рамките на обучението, това, с което се сблъскваме, освен с различните видове конфликти и познанието за конфликта, различните техники, всъщност ние се сблъскваме и с собствените си бели петна, с собствените си бариери в комуникацията, собствения стил, по който комуникираме, защото това има също огромно значение. Ние сме пряк участник в комуникацията и с останалите хора, които са при нас. Така че има и много голям процент себепознание. Медиатор е подходяща професия за юристи, за психолози и за HR специалисти, за брокери и за бизнес консултанти, за учители и педагогически специалисти и като цяло за всеки с интерес към разрешаването на конфликти. С много малки изключения, медиацията е приложима във всички обществени сфери, докато уменията на медиатора са приложими във всички обществени сфери. Така че ние правим разлика и по отношение на това. Наистина тези знания и умения всъщност дават възможност за един нов начин на общуване и за много по-голяма ефективност и в чисто работен аспект. Къде се прилага медиация? Семейни спорове, в трудови спорове, в корпоративни конфликти, търговски и граждански дела, в образователна и общностна среда и ново, всъщност с новите изменения, една немалка част от имотните спорове вече ще минават през задължителни информационни срещи. Това, което е нашата задача, да популяризираме медиацията до толкова, че всъщност споровете наистина медиацията да живее извън съда, т.е. да не се налага съдиите да препращат към медиация, а страните да търсят този инструмент преди да стигнат до влизане в съд и генериране, разбира се, на немалка част от разноските. Това, което законодателят заложи в новите изменения е, че всъщност един много сериозен процент от държавната такса, 75% се връща на страните, ако те постигнат споразумение с медиация в рамките на съдебното дело. Предвидени са тепърва да се въвеждат и нови така позитивни ползи за родители, ако те се ползват от на практика този инструментариум. Каква е задачата? Задачата е всъщност да се спести време и да се постигат споразумения, за които страните са готови да ги изпълняват и да отпадне голяма част от действията, свързани с принудителното изпълнение след това. Тоест, тук говорим за една много мащабна институционална промяна, която вярваме, че ще се случи. Какви са новостите в съдебната медиация? Къде се прилага тя? Само, че нещо се случи. Така. Задължителни информационни срещи. Така, при определени дела страните вече се насочват към медиация, т.е. те са задължени да присъстват в тази информационна среща, която е с продължителност между 1 и 3 часа, след което могат да преценят дали искат да продължат с процедурата по медиация или да се върнат обратно в съдебната зала. Въведоха се имотните спорове, включени в обхвата на задължителните срещи, делбените отношения, спорове свързани с разпределение на собственост и редица други всъщност вече ще бъдат насочвани към медиация. Лично моите очаквания са, че страните постепенно, и адвокатите ще вземат предвид това, преди да бъдат наистина инициирани доста сериозни разходи, свързани с съдебните производства, знайки, че ще бъдат насочени към задължителна медиация, всъщност ще направят опит да разрешат този спор извън съдебно.
Подкрепа от съдилищата, съдът активно препоръчва и насочва към медиация. В момента предстои да се проведат множество обучения на съдии, които да бъдат още по-така активни, още по-полезни на този процес. По-бързо производство, по-ниски разходи и по-устойчиви решения. Това се цели с въвеждането на медиацията и при съдебни дела. Действително, в медиацията ние имаме едно ограничение до 6 месеца, което ни е по закон, че трябва да приключи един процес медиационен. Знаете, че по принцип дела с параметрите до 6 месеца почти няма, въпреки че нашата съдебна система често статистически е една от най-бързите в Европа. Между другото, обръщам внимание на това. Ползите за страните и европейската тенденция е хармонизиране с практиките в Европейския съюз. Там има вече доста устойчиви подходи, така че най-вероятно те ще бъдат приложени съвсем скоро и при нас. Така, какви са ползите? За професионалистите това е една нова специализация с нови доходи. Тук обръщам внимание, че нашия закон все още предвижда обучението за базовото сертифициращо, което ви дава правоспособност, да бъде 80 учебни часа. Това е, може би, най-краткото и на най-добра цена обучение за медиация, което може да се на практика проведе. В същото време тази правоспособност може да бъде практикувана и, както и вие ни каза, трансгранично, т.е. да се провеждат включително и медиации в различни държави. За бизнеса по-бързи и ефективни решения, за обществото по-малко конфликти в съда. Не знам колко от вас знаят, преди няколко години бях правила един доклад, свързан с отражението на медиацията върху търговските отношения, като цяло върху процесите, свързани с запазване на отношения. И тогава установих процента, в който всъщност държавните такси покриват разходите на съдебната система. И те бяха 37% тогава. Което означава, че всъщност 60 и няколко процента от разходите за съдебната система се покриват от всички нас като данъкоплатци. Т.е. ние плащаме за всеки един, който решава да влезе в съда. Защо това е така? Защото в противен случай няма да има достъп до правосъдие, ако държавните такси бъдат по-високи. Но те не са достатъчни. Това, което се цели всъщност въвеждайки медиацията, е да се превентира и това, т.е. да разтоварим съдебната система и съответно да направим тези разходи по-малки. За семействата по-мирно бъдеще, задачата ни в семейните спорове е от партньори в живота да трансформираме отношенията в партньори по отношение на децата, ако деца има. И това е огромна кауза за нас, защото всеки един конфликт, който има между родителите, дава със сигурност отражение върху децата. Ние работим в посока на това да може наистина да се продължи по един нов начин напред и те да бъдат така ефективни в родителстването, дори и разделени. Това, което така аз обичам да казвам, че в процеса по медиация всъщност не работим с ресурсите на страните, а не с техните дефицити. И ако, примерно, в съда всеки трябва да докаже защо другия не е толкова добър родител, за да получи това, което иска, процедурата по медиация, фокусът е с какво може да бъде по-добър родител и с какво неговия принос може да бъде най-добър по отношение на детето или децата им. Разбира се, за това има и специализирани подходи. Добре. Всъщност, тъй като действително исках да отворим вратата към темата какво е медиация, но да имаме и достатъчно време, за да може да задавате вашите въпроси. Всъщност това е презентацията, която подготвихме и сега даваме възможност за задаване на въпроси от ваша страна. Добре? Вие сте. Здравейте! Здравейте! Казвам се Искра Петрова и съм семейен консултант в обучение все още. Много ми хареса това, което казахте последно, нали, освен че цялата презентация беше хубава, това, което казахте, че работим с ресурсите, а не с дефицитите. Ние също така, нали, нас също на това ни учат.
защото хората много често мислят за дефицитите си и за тези на другите, вместо да се концентрират върху ресурсите. И всъщност въпросът, който исках да ви задам е как се работи с емоциите и потребностите на хората, които търсят медиация, без да ги консултираме? Как се случва това? С задаване на правилните въпроси. Тук Вени може да отговори повече като психолог, но това е едно от първите умения, които ние развиваме като медиатори, е как да структурираме по правилен начин въпросите, така че те да не звучат подвеждащи към решение, но в същото време да поставят важните неща за страните на масата. Но все пак, Вени, ако искаш да допълниш и ти. Да, въпросите са един основен инструмент. Това, което много упражняваме в обучението, е как да структурираме неутрални въпроси. Тоест, такива въпроси, които да предизвикат във всяка от страните вътрешен процес, да предизвикат, разбира се, така всички се надяваме на онзи катарзис, в който човека ще стигне до осъзнаване, но дори това да не се случи тук и сега, всъщност работим с емоциите, като не задълбочаваме толкова в вътрешните конфликти. Това, с което се занимава медиацията, са междуличностните конфликти. Тоест, какво в отношението с другия, кой бутон се натиска и какво се случва в мен, когато комуникирам с него по посока на възпитанието на децата, по посока на партньорските ни отношения, т.е. къде е онази конфликтна точка, която всъщност най-често взривява всичко. Но се ограничаваме до толкова, доколкото това засяга другия. Ако се стигне до едно разбиране, че всъщност човека има много тежък вътреличностен конфликт, който всъщност е причината той да влиза в конфликти с всички останали по една и съща тема, просто събеседника се сменя, тогава обикновено насочваме страните и работим така в синхрони с колеги, свързани дали ще бъде семейно консултиране или пък вече когато разделът е така или иначе е факт и е окончателна, работим, насочваме човека към така психотерапевтична работа, за да може да преодолее определени състояния, така или иначе остава родител или трябва да останат в някаква комуникация. Но тук, да, работим с емоции, ограничаваме се до междуличностните конфликти, това, което касае двойката и респективно децата или роднинския кръг, защото понякога и това е тема. Даже не понякога. Нали? Майка ти каза така, не твоята майка каза иначе. Нали? Това абсолютно присъства на масата винаги. И всъщност се опитваме така да подаваме различни комуникативни инструменти, като какво би станало ако и им подсказваме без това да бъде директен съвет или консултация, но той в терапията много често ние действаме точно така, ние не даваме готови решения там. Тоест подаваме различни инструменти за по-ефективно общуване между тях и разбира се, те избират кое ще работи по-добре за тях, опитваме се да тестваме реалността. Медиатор е буквално този човек, който влиза малко в ролята на диригента. Тоест, той не пее в хора, не е този, който задава или издава така, но е този, който помага на всички участници в хора да зазвучат в хармония. Тоест, малко е с гръб към публиката. Прожектора не свети към нас, от гледна точка на това, аз съм специалист, аз знам как става това, сега ще ви разкажа. Нали, правете 1, 2, 3. По-скоро много деликатно изследваме, ние имаме такъв процес, в който изследваме нивата на конфликта, етапите, цикъла, какво се случва, как се случва, правим една диагностика на конфликта, наричаме ние. И след това, спрямо различните медиаторски техники и стратегии, избираме как да подходим в този разговор и как да го фасилитираме, така че в крайна сметка да променим общуването между тях в най-общия случай. Всъщност едно от нещата, които много следим в сертифициращото обучение за медиатори, защото при нас влизат различни специалисти и всеки един е в зоната си на комфорт, когато работи в собствената си професия. Задачата на медиатора обаче е да влезе в неутралното поле. И тогава, когато, примерно, ние обучаваме психолози, изключително прецизно наблюдаваме те
да не навлязат в тяхното пространство, в което да консултират личността по отношение, както вие ни каза, на вътрешните конфликти. Когато влязат юристи, ние много бързо се ориентираме за правната квалификация на спора и какви са възможностите, каква е обичайната съдебна практика. Но много често решението всъщност е на съвсем друго място. Много често това, което те в началото слагат върху масата, не е това, което е най-важно за тях. Защото това, което е най-важно за нас, ако се замислите, стои винаги скрито отдолу. Ние никога не почваме да играем с него, никога не го слагаме най-отгоре. Задачата на медиатора е да разбере кое стои там. И когато, примерно, при нас влязат страни, аз имам в момента един подобен случай, консултирани от двама различни колеги, юристите влизат с екстремни искания, защото са убедени, че могат да спечелят всичко. Задачата на адвокатите им е била да ги убеди в това. Но всъщност, когато разберем кой въпрос решаваме, едната страна, която влезе с 7 наистина екстремни искания, всъщност беше готова да се съгласи на споразумение, ако бъдат постигнати 2 съществени от тях. Тоест тези 2 неща бяха важни за тази страна. Останалите бяха по-скоро емоционално насищане, което има нужда да стовари в началото на маса. И тогава това споразумение е устойчиво и те са готови да го изпълняват. Защото ние сме стигнали до това, което наистина е важно за тях. И ако се замислите, включително как ние функционираме, всъщност, действително, когато трябва да формулираме нещо, че го искаме, много често всъщност, събличайки емоцията, остава скрито това, което е важно. Оттам идва, че голяма част от недоразумения. Когато си говорим за образователна среда, имаше едно изследване на Министерството на образованието, което не мога да кажа колко е актуално в момента, чисто научно, защото беше преди няколко години. 85% от конфликтите в образованието се дължат на недоразумение. Недоразуменията са всъщност нарушена комуникация. Един е направил или казал нещо, а пък другия го е разбрал грешно. Много често в собственото ни общуване, включително и в семейството, интерпретирането на информацията между мъжете и жените. Един е какво казал, другия какво е чул. Всъщност задачата на медиатора е да преведе това на разбираем за двете страни език. Имало е случаи на търговска медиация, в която действително те са се опитали да се договорят, правили са усилия в тази насока, почти са съсипали общия си бизнес и в един момент идват и тогава излизат някакви решения и единият човек се обръща и казва на другия, ти шегуваш ли са? От 3 месеца ти говоря за това. Но когато сме в конфликт, ние не чуваме този, с когото сме в конфликт. Има една вдигната стена, има една много драстична бариера в комуникацията. И тогава има нужда наистина от този трети неутрален човек, който има обаче необходимите знания и умения, за да може на практика да ги поведе към това те да почнат да се чуват, да се трансформира, т.е. обидата да бъде трансформирана в нещо обективно. Като пример, това, което обичаме да казваме, всъщност да се оттегли насоката към самия човек, а по-скоро към поведението. Има разлика между това да кажем на някой, ти си абсолютен простак, или да му кажем, виж, това поведение ме кара да се чувствам кой да си какъв начин. В единия случай зачеркваме човека. В другия случай даваме възможност, променяйки поведението, всъщност да се промени отношението ни към него. Така че постепенно и в рамките на едно изключително добре структурирано обучение, всъщност ние повеждаме хората, които искат да станат медиатори, към това крачка по крачка всъщност да разберат какво е конфликта, по какъв начин се структурира процедурата, защо е толкова логична като етапи, защо това е най-успешната процедура за извънсъдебно разрешаване на спорове в света. Не случайно и европейските и нашите законодатели, и законодателите по света всъщност приемат тази процедура като една от най-ефективните, извинявайте. И тук нещо важно, което искам да отбележа, е, че всъщност медиацията изглежда почти еднакво навсякъде по света. Казвам почти, защото има много малко разлики по отношение на чисто народопсихологичните аспекти. Но всъщност като етапи и като логика тази процедура изглежда еднакво навсякъде. Което означава, че ако вие овладеете тази процедура тук с много малко усилия всъщност и надграждане, ще може да я практикувате навсякъде. Разбира се, като се съобразите с това дали има и някакви специални документални изисквания, но в рамките на Европа можем напълно спокойно да функционираме като медиатори чрез това
сертифициращо обучение, вписването в нашия регистър. Една друга основна роля ми хрумва, докато те слушах, Лили, на медиатори и въобще на медиацията, и тя е, че работим и с представите на страните. Наистина това е, може би, един много така важен фокус. Какво имам предвид? Обикновено всеки от тях се е консултирал, най-малкото е питал ChatGPT или пък е чел доста каква е съдебната практика, какво мога да получа, какво не мога. Тоест по някакъв начин интерпретира през себе си, през собствения си житейски опит, познания, или пречупва през собствената си призма тази информация. И в процедурата много работим, обсъждайки решенията, дали това точно за вашия случай, точно за вашето дете би работило добре. Идеята, че има решение панацея, всъщност е доста измамна. Една такава идея, например, е споделеното родителство в тези дни. То звучи чудесно, но истината е, че не може да бъде приложено във всеки един случай. Например, когато имаме имало е случаи на такива родители, които живеят на доста голямо разстояние, като градове едни от други. Или там, където има много тежък конфликт. За да има споделено родителство, трябва да има една чудесна комуникация между родителите, за да може тази ежедневна, защото тя е ежедневна комуникацията там да се случва. Или така други аспекти на бъдещето на тяхното дете най-често и комуникацията между тях, всъщност да бъдат приложени точно към тяхното семейство, точно към техния случай. И разговора е такъв да осветлим тези слепи петна или тези заблуди, които човек казва: ма не, аз четох, че това е най-доброто решение. Да, за кого? Нали, не всичко за всеки работи. Въпросът е да намерим най-доброто решение за вас. И понякога това отнема немалко време в търсене, в преговори, в обсъждане, в преспиване, ако щете. Понякога човек има нужда тази информация да отлежи. Нещо, което в съда не работи така. Може би, сигурна съм, че някои от вас имат този опит и професионален, може би личен. Там нещата не работят така. Нали? Никой не ти дава това време да те пита: ми хайде сега помисли си, да видим как ще се чувстваш добре. Това, което сме правили, сещам се за един случай, или ще се сети, да тестваме реалността, да стигам до споразумение, в което 3 месеца детето ще живее в случая беше при бащата, тъй като имаше много противообществени прояви. Там много излезе на фона бащината функция и всъщност какво детето провокира, правейки. То правеше бели, които не за да се облагодетелства или просто да привлича внимание към себе си, но те си бяха бели, които така насочват добре прожектора към него. И тогава Те казахме: вече хайде да бяха и опитаме. обществено, да, те бяха и обществено опасни вече, в смисъл, Те че вече имаше нарастват, вече да. намесени институции, нали, Така което... е. И в единия случай бащата беше тръгнал: тя не се справя, тя е лоша майка, тя е изключително мекушава, тя не може да постави граници, аз ще го взема при мен, ще го оправя. И една майка, която това дете беше на колко? На 16 години, мисля, че беше. 16, да. Мгм. За което тя 16 години се е грижила приоритетно тя и си казва: а ти сега се сети, че той има нужда от граници или от каквото и да било. И всъщност всеки в собствената си болка и собствените си притеснения за това дете, всъщност те се настройваха един срещу друг. И това, което ние направим през медиацията, си кажем: окей, хайде да видим какво всеки от вас може да даде от себе си и това, от което той има нужда всъщност. И ако и двамата се обединяват около идеята, че на него му е липсва в някакъв момент бащината функция или той има нужда от определени граници, какво можем да направим? Какво би се случило, ако тестваме реалността? Защото майката казваше: аз съм сигурна, че той ще дойде при теб и ти след един месец ще се откажеш, аз много добре те познавам, така, така, така. И всъщност стигнахме до идеята, че ще тестваме реалността 3 месеца. 3 месеца той ще отиде да живее приоритетно при бащата, ще продължи, разбира се, комуникацията с майката, ще видим какво се случва, ще поддържаме периодични срещи, в които да обсъждаме какво се променя, какво не се променя, за да стигнем до истинската промяна на родителските права. Тоест, за да стигнем до по-голямата крачка, ние се опитваме да тестваме различни решения, за да видим кое е най-доброто за тях.
И всъщност това заработи доста добре. Но това е едно наистина съществено предимство да се опитаме да работим с нагласите, с представите, понякога с изкривените такива и да търсим решения, които работят точно за тези хора. И да отработваме съвместно, заедно да отработим страховете, които много често знаем, че те не са обективни. Тоест, почти винаги имаме заедно с потребностите всъщност едни страхове, които в обичайния процес не могат да бъдат зачетени. Но в процедурата по медиация ние ги зачитаме. И друг много важен аспект, всъщност, който прави медиатора, е да превръща абстрактното в нещо реално. Той си иска най-доброто за детето си. Нашата задача е да разберем кое е това най-добро. Нали, влязахме в контекста на семейната медиация в момента, но кое е това най-добро за вашето дете, защото аз не го познавам. Но и съдията няма да го познава. Тоест, ако ние стигнем до съда, съдията също няма да познава това дете. Няма да знае кои са неговите потребности, няма да знае кой е обичайният начин на техния живот. Знаете, че много често, примерно, се определя един копи-пейст режим на лични отношения, който просто имаме обичайна практика, която вече се е наложила, но в много голяма част от случаите тя не работи. Нашата задача е всъщност тази. Добре, аз предлагам да дадем възможност и за други, които присъстват тук, ако имат своите въпроси, защото истината е, че ние с Вени можем да говорим, може би, 20 дни по 24 часа на темата медиация. Защото да, за нас тя Искаш е... да кажеш, че говори много? Ами до тук, да, говорим много. Заповядайте. Здравейте на всички! Много благодарим за полезната информация. Аз всъщност се занимавам с консултантски услуги на немски говорящи граждани, но темата за преговори ми е изключително интересна. И исках да попитам понеже вие казахте, човек трябва да е безпристрастен, което е в основата на преговорите, но вие как като чисто човешки се абстрахирате от това да вземете страна и как човек може да разбере дали всъщност това е професията за него, дали се насочи към фасилитатор или по-скоро медиатор, откъде тръгва човек? Всъщност аз ще започна ще започна да отговарям. Да, Вени, видях, че и ти имаш готовност. Правихме едно обучение на съдии преди, може би, 5 години, 6. И всъщност имахме две групи съдии. Едните бяха опитните съдии, които имаха дългогодишна практика, а другите бяха, които скоро бяха взели тези изпити и бяха назначени като такива. Тези с малко опит все още имаха потребност да удрят чопчето в името на народа и да постановяват решения. Тези с повечето опит бяха наясно, че всъщност те не дават най-доброто решение, а това, което е законосъобразно, е в предела на техните възможности. И те са много по-отворени към медиацията. Колкото повече опит имаме, толкова повече разбираме, че ние не сме, какво беше то, имам един любим израз, ако бяхме, нали, валидни за всичко, щяхме да бъдем остров бан. Всъщност, това, което разбираме, е, че отговорът е в тях и той може да бъде толкова неограничен, с толкова различни възможности, толкова абсолютно креативни възможности, че да ги тикаме в нашето решение би било най-непрофесионалното и тясно скроено нещо. Всъщност опита, включително и в преговорите, дори и в търговските преговори, нямате представа какви различни, уникални, гениални идеи излизат от страните, когато те са поставени в условия да могат да ги обсъждат. По отношение на това, дали това е вашата професия, единственият начин да разберете това е като поемете риска и преминете през сертифициращото обучение, защото то е високо тренингово обучение, в което ние ви поставяме пред много сериозни предизвикателства с реално водене на медиация и с реални преговори. И всъщност там се вижда действително, мога ли да се справя с това, искам ли да го работя или той идва предел сили за мен или примерно по някакъв начин имам съпротиви за това. Имали сме случаи на помощник нотариус, който беше прекрасен в търговските медиации, но беше преживял толкова сериозна семейна лична криза, много тежък развод на родители, че в семейната медиация той ставаше неадекватен. И след това, когато му се даде обратна връзка, той казва: не съм казал това. Той беше в такива абсолютно бели петна, попадаше в семейна медиация,
че всъщност това, което ние дарахме като обратна връзка е, че той е чудесен за търговски спорове, но не бива да стъпва в темата семейна медиация. Така че не можете абстрактно да разберете дали това е вашата професия. Може да стане, когато се потопите за тези 6 дни, защото базовото сертифициращо обучение е всъщност в 2 нива 6 дни. И тогава става ясно на практика тази трансформация по силна ли ни е и сега ли ни е момента за нея всъщност. Но при всички положения бихте се взели доста. Всяко докосване до медиацията е едно знание и развиване на умения. Това е другия много важен акцент, че нашата задача в сертифициращото обучение е не просто да ви дадем едни материали и вие да решите едни тестове. Там всъщност основното нещо, което води до това дали ще ви сертифицираме, е как се справяте в симулираните медиации, които са в различни обществени сфери, т.е. готвени са различни казуси. Много интересно, колко често се провеждат обучения. Тоест, може ли човек да се включи, когато усети готовност за това или как точно се случват нещата? Минимум 4 пъти в годината провеждаме сертифициращо обучение, като следващото ни обучение, аз ще ви го представя след малко ще ви покажа и слайд за него, то ще бъде октомври месец. Вие ще получите информация за това обучение, така или иначе по имейлите си. Така че ако имате желание, може да се включите октомври или вече в началото на следващата година, когато също ще провеждаме такова. Така че, отговорихме ли на въпроса? Може би Веня, ако иска да допълни нещо. Много благодаря. Да, аз просто исках абсолютно се присъединявам към това, че какво беше, разбирам дали мога да плувам като скоча във водата и тогава се вижда какво се случва. Че потапайки се в сертифициращото, наистина различни теми, излизат различни бели петна, каквито ние всички имаме. Някои от тях дълбоко сме заровили, не ни се налага, както колегата, за който сподели, т.е. не му се налагала тази тема в един момент и за него това е изненада. И това е окей, защото е част от себепознанието, включително и част от това, в кои спорове мога да работя аз, къде съм добра, къде не съм толкова добра, защото сега няма такъв дето, нали, от всичко да може да разбира и да знае и да е чудесен. Но това с неутралността е най-тънкият лед. Нали, съвсем няма какво да се лъжем. Най-трудното е в много тежки, особено ситуации, в които са замесени деца, ние да запазим тази неутралност. Говорим си много в сертифициращото за това, с различни такива психологически техники, как да се дистанцираме. Нещо много важно в семейните ситуации, това е и международен стандарт да се работи в комедиация, т.е. да бъдат двама медиатори и това е един изключително колегата може да бъде една много важна сверка с реалността, ако аз попадна в сляпо петно и нещо ми проличи, че не съм съвсем неутрална или една от страните започвам така нещо да не я харесвам. Тоест тази динамика в комедиацията е нещо много, много важно и за това говорим. Как работим в екип, какво правят комедиаторите, как разпределят работата. Казах за техниките, но всъщност нещо, което ние наричаме живото любопитство. Ама не това любопитство. Така ли? Наистина ли? Ама той какво каза? И после тя какво каза? Не в този смисъл. В смисъл да разбера какво и кара тези хора да правят нещата, които правят. Какво кара тази жена да избухва всеки път, когато стане въпрос за това. И онова любопитство, в което да разплетем това кълбо и да стигнем до истинските подбуди, в които всъщност вече да можем да търсим решения. И тогава, когато човек по-скоро ангажира медиатора, ангажира повече рационалните си стратегии, опитва се да подреди този пъзел, така успява и да запази онази дистанция от да започне да съжалява една от страните. Говорим много за емпатията, какво всъщност е емпатията. Дали това е да влезеш в обувките на другия, защото аз тук имам цял модул за емпатията, защото да влезем в обувките на другия понякога означава, ако единия е в конфликт и си е залепил носа за една картина и така, той вижда е толкова от картината. И като го питаме какво има там, той казва, нищо. Едно черно петно няма нищо. Разбирате ли, това толкова е зле положението. И ако аз започна да съпреживявам и почна да влизам в неговите обувки, означава да се подредя до него и да си залепя носа до неговия и двамата да започнем да страдаме колко е лоша ситуацията.
А ролята на медиатора е всъщност да издърпа човека крачка назад или две, да си отлепи носа от тази картина и всъщност да погледне там и си каже, то това било слон всъщност. Не всичко е сиво. Просто съм виждал само онази част от него. Но наистина понякога неутралността е нещо много трудно, но за щастие пък законодателя е направил така и е помислил за тази част и всъщност ни е дал правото, ако аз усетя, че наистина не мога да съм безпристрастна и крайно не, тая тема ме докосва и не мога да продължа да работя, всъщност да се отведа, без да има нужда да се обяснявам. Тоест просто казвам, че не мога да продължа да бъда безпристрастна и да може друг колега да поеме случая. Всъщност закона изцяло ме защитава, защото наистина понякога и ние сме хора в крайна сметка. Има такива моменти, в които м, да трябва да се погрижим за себе си в този процес. Благодаря. Добре. Други Здравейте, въпроси? чувате ли? Да, здравейте, чуваме ви. Да, Не ви здравейте. виждаме, да ви чуваме. Да, здравейте. Да, да попитам, нали, като първи стъпки да преминаваме обучението, след това искаме да привличаме клиенти. Нали, т.е. ако идеята е да се занимаваме сериозно с това, какви препоръки имате за намиране на клиенти? Сега медиаторската професия е както юридическата, психологическата и като цяло професиите свързани с това е професия с оглед на личността. Тоест тук е много важно как ще поставим всъщност себе си като експерти в това, което правим. Така че популяризиране, създаване на ресурси, има различни инструменти, по които това, разбира се, може да се случи. А, Не мога да дам еднозначен отговор, защото всъщност наистина зависи с каква точно медиация бихте се занимавали, а, как бихте презентирали самите себе си. Всъщност ние работим основно от уста на уста по препоръки. Тоест на практика нашите, може би, последни 20 на казуса са били само от колеги, които дали юристи или психолози или представители на институции, които имат до толкова критични случаи, че вече не могат да се оправят с тях и ги пращат при нас да намерим ни някакво решение, ако успеем да намерим такова. Тоест тук действително е по-скоро изграждане първо на личния бранд и на идентифицирането с това, че сме и медиатори. Всъщност. Да, като всяка свободна професия, дали това ще бъде някакво обединение като център, т.е. от така няколко самишленици или колеги, които биха желали да се обединят, или човек сам промотира себе си, но по-скоро е свободна професия и тя работи не знам как на пазарен принцип, ако това е правилният израз. Хубавата новина е, че всъщност когато задвижим колелото в момента с медиацията в съда, една немалка част от хората ще се насочат към медиация преди завеждане на съдебното дело. И ако приемем, че ние имаме 180 хиляди дела на година, които се завеждат първоинстанционни, всъщност ще има нужда доста от медиатори и от хора, които да работят с това. Така че моите очаквания са, че съвсем скоро колелото ще се задвижи и то доста динамично и човешкият фактор ще бъде много съществен фактор в него. Така че моят съвет би бил по-скоро действително крачка по крачка хората около вас да почнат да научават, че вие се занимавате и с това, и да изграждате доверие в посока на това, че може да се справите с на поемането на отделни случаи. Разбира се, ние винаги съветваме, особено младите медиатори или тези, които под млади медиатори разбираме тези, които са завършили скоро, или тези, които нямат достатъчно опит, да намерят контакт с медиатор, който има повече опит и в началото да работят в условия на комедиация, за да избегнем това да се учим върху казусите на страни, които са в конфликт, защото тук има два риска. Първия риск е така да изцапаме лицето на медиацията, което в момента трябва да бъде изградено доверието към него. И второто е всъщност да лишиме тези страни от възможността те да се споразумеят, защото ако ние не се свършим работата, те няма да оценят, може би, качеството на медиатора, а по-скоро медиацията като цяло. Затова е много и не биха са подходили отново в тази насока. Затова е много важно, действително, ако в началото липсва тази увереност, по-скоро да се намери партньор, който да ни подкрепи в това.
А той най-вероятно би ни подкрепил и чисто на пазарен принцип, нали? Ако го разглеждаме по този начин. Добре. Някакви други въпроси? Благодаря. Моля. Здравейте и от мен. Аз Здравейте. първо искам да ви благодаря за инициативата, за това, че сте ни събрали тук тази вечер. Информацията за мен е изключително полезна. Аз имам два въпроса. Първият, споменахте, че давате обратна връзка по време на обученията, които предлагате. В каква сфера човек на медиацията би се изявявал най-добре? Да разбирам ли, че тъй като проявявам интерес и вероятно ще се включа в обучението през октомври, да разбирам ли, че още тогава по време на обучението бих могла да получа обратна връзка в коя сфера евентуално бих се изявявала най-добре? И вторият ми въпрос е, извън тези два уикенда, мисля, че са присъствени, нали, в които ще се състои обучението, извън тях какво друго се иска, извън присъствие по време на тези уикенди, за да се завърши успешно обучението? Всъщност обучението, да, правилно сте разбрали, че то протича в рамките на два петък, събота и неделя първо ниво, петък, събота и неделя второ ниво през уикенд. Изисква се присъствие, т.е. дори да бъде в онлайн формат, защото нашето обучение е хибридна форма. Т.е. има хора, които са в залата, има хора, които не са в залата, но виждат цялата зала и всъщност участват в тренингите онлайн. Но дори и те, всъщност имаме изискване те да бъдат там. И тъй като то е високо тренингово обучение, всъщност вие постоянно влизате в казуси и ние правим това разпределяне. Така че всъщност присъствието на първо място е изключително важно. Разбира се, сертифицирането е свързано с това, доколко по време на тренинговите медиации, които са изпитни в неделя, всъщност успявате да се справите с воденето на медиация. Като ако се прецени, че има нужда от някакво допълнително време, за да се натрупат на практика тези умения, защото хората учат с различна скорост. Има такива, които много бързо могат да се ориентират, има други, на които им трябва повече време, но те пък изграждат толкова стабилен условен рефлекс, че стават много добри след това. Така че това не е критерий, примерно, ако трябва да се видим отново по време на тренингови медиации. И това се случва в следващото обучение, в което не се заплаща. Просто човек идва само в неделите, за да може да натренира нещо, което сме преценили, че е добре да бъде натренирано. Иначе това е изискването. В рамките на тези 6 дни има изходящ тест, който ни дава гаранция, че все пак сте се запознали с теоретичната част, тренингови медиации и всъщност това, което изисква закон, един трети елемент, така нареченото събеседване, в който всеки представя по една тема от темата медиация по някаква форма, която самия човек е преценил да ни я представи. Има различни форми на представяне. Имали сме и театрално представяне, имали сме мим, имали сме с песен, с стихотворение, така че нали, това е най-леката част, да кажем, от сертифицирането в рамките на самото обучение. По отношение на обратната връзка, това, което мисля, че беше първия въпрос, да, правилно сте разбрали, че даваме обратна връзка. Това, което правим при казусите, това са симулирани медиации, те са с различни теми. Има семейни, има търговски, има образователни, т.е. във всички сфери, тъй като казахме, че това е базово сертифициращо обучение и то важи за всички сфери. В дните, в които има и теория и практика, обикновено аз и Лили сме наблюдаваме, т.е. ние се разхождаме сред групите, наблюдаваме, слушаме, подслушваме, както обичаме да казваме тези казуси. Идеята е след това да си даваме обратна връзка, т.е. Тя е такава двустранна, т.е. самия човек споделя къде се е чувствал сигурен, кое му е било трудно, какво ние сме забелязали, дали било в невербална комуникация, даваме препоръки,
И това се случва абсолютно през целия процес на обучението. В неделите, които се водят така наречените изпитни дни, те са отново казуси. Тоест, вие това ще сте го правили предните дни. Просто формално в неделята правим само това през целия ден, само практика. И те се води се практически изпит. Тогава обикновено каним и колеги, които имат опит, сертифицирани медиатори са, защото това наистина дава освен, защото ние с Лили буквално, нали, заживяваме заедно в тия 6 дни, съответно опознаваме участниците, създаваме впечатление, даваме нашата си обратна връзка, това, което ние можем да дадем като принос, но когато дойде един страничен човек, пък може да обогати процеса с неговия стил, с неговата обратна връзка и така обикновено каним колеги, които да бъдат наблюдатели, те се разменят групите в рамките на целия ден, така че имате възможност, освен от нас, да получите обратна връзка и от още поне няколко колеги, които да ви дадат препоръка, какво са забелязали, какво може да стане по-добре, вие да задавате въпроси, кое е било лесно, кое е било трудно, въобще начина по който стараем се да бъде абсолютно защитена обучителна среда. Нали, тук не се наказват грешките, напротив, стимулираме човек да пробва дори това, което му се струва най-страшно и най-трудно, защото само така можем да разберем мога ли да го преодолея, как работи това за мен, И в крайна сметка, в края на обучението аз мисля, че самите участници имат за себе си яснотата, тия спорове, някак си повече ги разбирам, по-добре се справям, нали? Ние с Лили не сме тези, които казваме ти си добре да работиш това, ти си добре това. По-скоро цялостният процес води до едно осъзнаване на самия участник, къде се чувства комфортно, къде се справя по-добре, къде би искал да продължи да работи. Ясно. Благодаря ви много. Благодаря за изчерпателната информация. Моля. Има ли някой друг, който има въпрос? Чуваме ли се? Добре. Добре. Има голяма вероятност, всъщност, задавайки другите въпроси, да сме отговорили на това, което сте имали желание да питате. Да, също благодаря на Радка Иванова. Видях, че току-що е писала в чата. Всъщност, това, което бих искала да споделя е финала на презентацията, следващото сертифициращо обучение, както ви обещах, ще бъде от 10 октомври започва, 10, 11 и 12 и всъщност последния уикенд на октомври, 24, 25 и 26 октомври. Информация за него има на интернет сайта ни itera.bg. Все още има няколко останали свободни места за това обучение, така че ако решите, може да го заявите, като ако вече са изчерпани местата, ще ви информираме за това и ще ви дадем дати кога ще бъдат следващите обучения. Това, което всъщност даваме като добавена стойност, задавайки си въпроса защо да изберем институт ИТЕРА, включвайки се в едно такова сертифициращо обучение, това, което се стремим е всъщност ние да създадем наистина една мрежа от медиатори и поредица от събития, която да дава добавена стойност за всеки един от вас. Един път в месеца имаме събиране на ИТЕРА клуб, където всъщност си говорим за медиация, където каним различни интересни гости, които могат да дадат добавена стойност от техния опит. Клубните VIP карти ИТЕРА всъщност са за хора, които са преминали през нашите обучения. Те дават достъп до вече едни по-специализирани събития, участие в научни форуми, тъй като ние сме организатори на първата конференция с фокус медиацията в България. Вече от тази година се появиха още 2 университета, които го правят, но заедно с Икономически университет ние провеждаме всъщност научния форум медиацията в различните обществени сфери. Даваме възможност на този, който иска да работи и научно в темата медиация, всъщност чрез този форум да бъде подкрепени в това.
Имаме неформални събирания, предстои скоро да обявим и датите на коледния бал на медиаторите, който обичайно е във Варна. Го правим, разбира се, защото ние сме във Варна, но пък има Варна какво да предложи на тези, които сте от страната, така че да можем да се съберем и в неформална среда, но пък с така един важен акцент медиацията. Така че ще се радвам да се видим в рамките на обучението, дали ще бъде онлайн или ще бъде съответно присъствено в зала. Ползваме зали в Икономическия университет. Те са наш партньор в множество инициативи, които правим в областта на медиацията. Така че така ползваме една изключително добра учебна академична среда, за да провеждаме обучението. Добре. Давам възможност за последни въпроси, тъй като сме и в заявения този 1 час, който си бяхме определили за този вебинар. Така че последни въпроси. Добре. Ако няма, бихме искали да благодарим за вниманието, за отделеното време днес. За мен беше удоволствие да се видим. И очаквайте скоро информация от нас. Ще ви изпратим допълнителна информация и вече сте част от нашата мейлинг листа, така че ще ви държим информирани за други събития, които предстоят да се случат. Благодарим и до нови срещи! До нови срещи! Благодаря, всичко добро и до скоро! Благодаря. Чудесна вечер. Беше много интересно и полезно. Ще следя вашите събития. Благодарим ви. Хубава вечер. Хубава вечер. вечер! Хубава вечер.